Ботана и вече преминава в половината на Ботев. Тук бе фаулиран от Клери Сербер, не падна обаче на тревата. Продължи атаката. Станислав Имонов оказва се на лявото крило сега. Центрирането е към Борислав Цонев. Удара на Цонев с глава и един на един. Ето как Борислав Цонев даде началото на тази атака за Арда. И в крайна сметка завърши нападението с много хубав и точен удар с глава. Един от не особено високите играчи на терена бележи след това прекрасно центриране на Станислав Иванов, който буквално качи топката на главата на Борислав Цонев. И в 76-та минута резултатът е изравнен. По-малко от 15 минути продължи предината на Боте в резултата. Тук Станислав Иванов добре видя къде са разположени неговите съотборници с наказателното поле.